И здравейте, аз съм Кагатай и при мен е Любослав Цветков. Абонирайте се за неговия Точно канал. така ще го има долу в описанието. Да. Ще има линки за нашата фейсбук страница. Точно. Значи, сега това ще е втората част на как да редим купчето на Рубик. Това ще е втория метод, който ще говори Любослав Цветков. Значи, викайте му Любо. Да. Неговия метод е нещо средно между Beginners метода и Фридрих метода. Чрез Фридрих метода са поставени рекордите, доколкото знам, за 5 секунди 55 стотни, за 5 секунди 66 стотни. Може да има и по-ниски, не знам, не съм проверял в интернет. Уикипедия. Да, Уикипедия. И той се смее, защото е много грозен. Така, това е купчето, с което той ще го реди. Миналия път това беше моето купче, ето това е миналия път това беше неговото купче, с което аз го редих, това е моето купче. Django Hong Version 2 стикерлес. Няма никакви стикери, върти се перфектно, като добре смазано. Свали по-долу. Чакай. Ето. Топа зъби. Да, готово. И сега ще ви покажа как да го... значи... това е моето 4x4. Значи сега първо да го разбъркаме. Да, ще го разбъркам. Да. Значи, мечета... за да не ви излъже, аз ще го разбъркам. Да. Ето. Пси. Абсолютно рандом съм го разбъркал. Сега купчето, ако виждате, е разбъркано. И сега първо нареждаме бялата страна. Значи търсим центровете, къде сега тук виждаме два. И ето, един го качваме. След това този може така да завъртиме. И ето една от страните. Ето мотор бе. С една линия е наредена. Сега трябва да наредим и другите. Ето тук виждам още един център. Сваляме го долу. И ето тук ще дойде по друг център. Ето. И сега, de facto, ние правим един кръст. Тук виждате коментара на Кагатай. Сега тук... Аз съм диктор на казина мала. Добре. Сега тук трябва да подредиме... Фокусирай. Не ще я фокусира. Тук трябва да наредиме ето тези останалите къде са. И ето сега, тук виждаме едното. Ето така, качваме го. Ето сега тук виждаме другото. Ето така него го качваме. И ето сега, кръста си е готов. Сега трябва някъде... Тези двете са отдолу, ето ги, ето така. И те двете се качиха. Ето сега ги правим ето така. Сега де факто вие бялата страна си да нарежете, няма нито една формула, няма нищо. Сега трябва да наредим ето този ред. Първия ред. Трябва да го наредиме. Значи сега аз го реда е по този начин. Търсите къде тук има синьо с зелено. Значи... Да, синьо с зелено трябва някъде да има. Не, никъде няма. Какво е така никъде? Нищо. Значи сега първо, като нямате така, правите ето това. Гледате, ето тези двете трябва да съвпадат. И ето, и това с това не съвпада. Търсите зелено с бяло. Ето, зелено с бяло. Сваляте го надясно, нагоре. И го качвате и ето стана. Сега тук търсите, трябва да има оранжево с бяло. Ето, това, така. Завъртате още веднъж, сваляте. Завъртате надясно и качвате. И ето, всички страни са наредени. Сега трябва да преместим центровете. Това трябва да дойде тук. Това тук. А това тук. И това тук. И сега правите ето така, сваляте. Как е така, нали? Сваляте натам, наляво, нагоре. И сега търсите къде трябва това да го сложите. Ето, например, това трябва да го сложим тук. Сваляме, завъртаме и готово. И то си дойде. И сега трябва да сложим, нали, оранжевото. И ето,
оранжево отдолу, трябва да дойде тук. Пак правим същата форма. Така, нагоре. И ето, то си дойде. Сега това трябва да дойде тук. Това трябва да дойде тук. Сега завъртаме го наляво или надясно, където вие си искате. Това е тази страна, я сваляме. И това надясно и горе, и ето, то си дойде. И сега това пак правим същото. И ето, първия ред си дойде. И ето, първия ред си дойде. Сами виждате. И сега трябва да наредиме първия и втория ред, но без да размешваме първия ред, който вече сме наредили, и бялата страна. Значи сега трябва търсите ето такова купче. Значи трябва да има от тази страна и от тази. Ето сега как е оранжево тук и сини от тук. И де факто това трябва да дойде. Ето ако ще трябва да дойде тук. Ще го правим последния начин. Значи като има тук оранжево, ето това е оранжевия цвят, нали? Това трябва да дойде от дясно на оранжевото. Ето как. И сега сваляме ето тази страна. Вижте, ако го правим от тук, ако искаме това да дойде тук, сваляме тази страна. Но ние сега ще... Това трябва да дойде тук и така ще сваляме тази страна. Завъртаме на ляво, качваме. Така и така. И ето то си дойде тук. Сега правим така с всички страни, които трябва да наредиме. Ето сега как това е зелено с оранжево. Това трябва да направим тази форма тук. Затова това отива тук. Сваляме, завъртаме, качваме, нагоре, назад, така и така. И ето то си дойде тук. Сега трябва да намерим, ето това е тук. Това купче трябва да дойде тук. Сега правим така. Щом трябва да направим тази формула тук, завъртаме на тук. Ако искате да правите формулата надясно, това купче трябва да е наляво. И ето сега завъртате. Сваляте. Въртате така и така. И ето първият и втория ред са наредени. Ето сега, ето така, може да видите. Сега трябва да наредиме жълтия цвят. Значи за жълтия цвят може да имате една точка, ето това, кула, както искате го наричайте, и една линия и кръст. Значи сега като имате така, правите следното. Търсите къде има жълто. Значи сега като има тук жълто, това това трябва да дойде тук. Ще го качим последния начин. Както искате, може и тук. Няма значение от кой цвят си изберете. Сега това трябва да дойде тук. Завъртате го надясно, да дойде така. Качвате наляво, сваляте надясно и надолу. И ето сега стана тази линия, за която ви казах. Ето сега пак трябва да го направим, за да се получи кръст. Де факто правите тази форма, докато тук не се получи кръст. Има един кръст. И ето тук се получи кръст. И ето го кръста. Сега ето тези вече са си на местата. Сега търсите ето тези другите жълти къде са. Сега трябва ето това, например, го завъртате надясно. Може и така, но така е по-трудно. Може и така да направите формата, но така вече е по-бавно. Ето така, сега как е жълтото, е така да се падне от дясната страна. Сега сваляте, завъртате наляво, качвате и надясно. И правите тази формула, докато то не си дойде на място на жълтия цвят. И ето то си дойде. Ето сега завъртате само горен ред. Тук е много важно да завъртите само горен ред, защото иначе ще се обърка. Завъртате само горния ред, това да дойде срещу мене. И сега правите пак същата форма. Ето я. Ето сега още нещо трябва да направим. И ето то си дойде на мястото. И сега наредихме бялото, първия ред, втория и жълтия цвет. И сега вече трябва да направим, за да си
да наредиме една от всичките страни, за да после да си улесним начина. Значи сега е много важно. Ако нямате, трябва да имате две ето такива. Ако имате, ги завъртате така към, например, всякакъв случай, към зеления цвят. И това не го гледайте, че не си съвпада, то с времето ще си съвпане. Сега, като имате така, и ако нямате, пак ще направите същата форма, която сега ще ви покажа. Значи как е така, завъртате това да дойде отзад. Ето виждате, ето тук е отзад. И сега прави следното. Завъртате надолу, завъртате два пъти отзад. Качвате жълтото, така два пъти и така. И ето то се оправи. Ако не ви се получи, направете тази формула няколко пъти и то ще ви се получи. Сега след като сте направили това, би трябвало ето така зеленото да ви се е наредило и всички да са ви се наредили. Сега купчето е почти наредено. Сега само трябва да направим центровете. Демек това трябва да дойде тук, това тук, това тук. Демек трябва така да ги завъртим. Ще го направим последния начин. Значи търсим, това пак трябва да са отзад. Ето наредената страна винаги трябва да е отзад. Сега завъртаме това. Ето така бялото да дойде отгоре. И сега търсим центъра на синия цвят. Ако в случая то е тук и завъртаме натам. Ако беше тук, ще го завъртим натам. И ето сега сваляме тази и тази страна. Ето. Сега ги завъртаме два пъти. И сега ги качваме. И сега синито трябва да дойде тук. И бялото трябва да дойде отдолу. И ето купчето е наредено. И това беше моят метод. Ти ще кажеш нещо? Да. Какво? Нещо. Това го каза каката и абонирайте се за нашите линкове, къде ще има долу в YouTube моят канал. Да, в description. Моя канал, да. Техния канал ще го има. Нашия канал всъщност ще го има. Нашия канал няма го има в description. Защото ние ще го качим този клип в да, значи няма да го има. Ще има Facebook страницата. Да. И това беше от нас. До скоро.